Маржа на печалбата преди лихви и данъци е финансово съотношение, което показва колко от приходите на компанията се превръщат в печалба преди да бъдат платени дължимите лихви и данъци. За да го изчислите, трябва да разделите печалбата преди лихви и данъци на общо приходи от продажби. Например, ако компанията има 3 милиона и 500 хиляди долара печалба преди лихви и данъци и 10 милиона долара приходи, маржа на печалбата преди лихви и данъци ще бъде 0.35. Това означава, че 35 цента от всеки долар приходи се превръщат в печалба преди компанията да плати дължимите лихви и данъци. Когато умножите получения резултат по 100, ще видите маржа на печалбата преди лихви и данъци като процент, който показва какъв процент от приходите се превръщат в печалба преди лихви и данъци. При този пример, 35% от приходите на компанията се превръщат в печалба преди лихви и данъци. Компаниите се стремят да постигнат високи стойности на маржа на печалбата преди лихви и данъци, тъй като това показва по-голяма ефективност на бизнеса. Когато сравните маржа на печалбата преди лихви и данъци с стойностите за предходните години, с този на компании конкуренти и медианата за индустрията, ще видите колко добре се представя компанията в момента. Общо приходите от продажби показват всички приходи, които е генерирала компанията от продажби на стоки и услуги. Печалбата преди лихви и данъци показва каква печалба е реализирала компанията преди да плати дължимите лихви и данъци. Основната разлика между оперативната печалба и печалбата преди лихви и данъци е, че печалбата преди лихви и данъци включва и неоперативните печалби и загуби. Оперативните печалби са свързани с основната бизнес дейност на компанията, докато неоперативните печалби не са свързани с основната бизнес дейност. Можете да видите печалбата преди лихви и данъци и общо приходите от продажби в отчета за приходи и разходи на компанията.